Чакаме ли още някой или почваме? Почваме. Добре. Първо благодаря ви за това, че дойдохте на нашата пресконференция. Позволете ми при това разбира се да присъства. Юлиан Губатов, общински съветник и председател на Възраждане Варна. Веселин Вешев, бивш общински съветник и настоящ народен представител от Шумен. Домен Костов Пянов, народен представител от Варна. И Георг Георгиев, заместник председател на Възраждане на национално ниво и председател на групата на общински съветници в Варненски общински съвет. Повод за днешната пресконференция е абсолютно безпрецедентната ситуация, в която от вчера всъщност се оказва нашата държава вече, а именно фактът, че две политически формации, които в хода на цялата кампания, пък и не само на тази, но и на предишната, изградиха всичките си политически послания на базата на взаимното отричане, обявиха, че ще направят общо правителство. Това е със сигурност най-крупното политическо предателство от времето, когато Атака стана резервната дума на правителство на БСП и ДПС преди точно 10 години, между другото. Каква е ирония на съдбата? Ако тогава техните избиратели се чувстваха предадени и към тях имаше много сериозни съчувствия, все пак те тогава бяха някъде от порядъка на около 7-8% от българското общество. В момента обаче са предадени, ако гледаме само в процентите на гласувалите на последните избори, повече от 50% от българските избиратели, които отидоха да гласуват. Защото общият процент на двете формации, на ГЕРБ и на Продължаване промяната до Новосъческа България, е над 50%. Такова крупно предателство, такава крупна политическа измяна не се е случвала до сега в нашата история. Но от друга страна, с оглед на това, че за това политическо предателство стои едно дългогодишно национално предателство, извършено от двете формации, мисля, че нямаме основания за особена изненада. Впрочем, ние от Възраждане това нещо говорим още от самото начало. И им казахме, че има два варианта. Или правят правителство, или не правят правителство, и тогава ще отнесат бой от Американското посолство, или правят правителство и отнасят бой и от Американското правителство, и от техните избиратели. Защото в този случай тези двете формации на практика показаха, че в нашата политика няма абсолютно никакво значение какво обещаваш, какво казваш, какви принципи следваш, какви програми имаш, какви платформи имаш. Единственото, което има значение е каква е волята на американския посланик. Има ли някой, който да се мисли, че това правителство е направено по желание на тези двете формации? Някой натисна копчето на Слави Трифонов в неделя вечерта, 12 без 10, малко преди полунощ, за да стане ясно, че правителство с първия мандат няма да има. След което изведнъж се оказа, че ще има правителство на ротационен принцип. Нещо, което не се е случвало до сега. Между другото, има някаква такава практика в Европейския парламент, но тя е съвсем, съвсем различна. По-интересното е друго. Фактът, че вчера от страна на ГЕРБ посланията, които бяха споделени с избирателите, излъчваха обреченост. Вие чували ли сте някога до сега Бойко Борисов да каже, ако трябва партията ни ще стигне до 5%, но ние ще защитим нашите общностни интереси или нещо такова казва? Евроатлантическите ни интереси, нашите партньори и така нататък. Този човек, който е известен с това, че той ако не е в политиката, просто ще умре. Този човек влюбен във властта. Един от най-големите нарциси във властта политика. Изведнъж да каже толкова самопожертвователно, ако трябва и до 5% ще падне. Очевидно е, че става въпрос за външен натиск. Нещо, за което ние говорим от много отдавна. Този натиск идва от Американското посолство, защото България е американска колония. Ето защо ние ще кажем за пореден път. Няма място в политиката за чужди формации в българския политически живот, които са като тумор. Те защитават чужди национални интереси. Няма място за американски политически проекти. Няма място за хора, които са на отчет в Американското посолство. Няма място за хора, които са издържани от чужди фондации. Двамата проекто министър-председатели, които се представят в момента, са известни най-вече с това, че са сериозни стипендианти на чужди фондации. Единият от тях, който ще бъде според тяхното споразумение първият ни ротационен министър-председател, е известен с прякора си Сорос Денков. Сорос
И той, между другото, в парламента каза, че се гордее с това, че го наричат Сорос. Публично от трибуната каза. И след това е стъквайки колко голям филантроп е Сорос. Сорос Денков ще ни бъде министър-председател. Евентуално. Човек, който беше, между другото, в управителния съвет на една от най-мракобесните фундации в българското общество. Фундация Заедно в час. Която е, смеко казано, противоречива слава в българското образование. Заедно с Фундация Америка за България, между другото. Ако сметнем общия брой на грантовете, които са получени от всичките тези формации, защото те в продължение на промяната и доносческа България не са една и не са две, те са няколко там, и аз не ги знам колко точно са, като сметнем помощта, която е дошла от фундациите Ханс Зайдер и Конрад Аденауер към ГЕРБ, може да се окаже, че се получава една доста крупна сума, доста прилична. И всичкото това нещо води до факта, че в момента имаме ситуация, при която България на практика затвърждава още повече своя колониален статут. Ние сме наясно с това, че нашата държава в момента изживява много сериозна криза. Но тя е криза не на държавността, а на колониалността, защото се разпада колониалната система. Основният двигател, основният мотив на това тези двете формации да направят политическа коалиция в момента е страхът от възраждане. В крайна сметка, това, което мога да кажа е, че този вариант е много лош за нашата страна. Изключително лош. Но добър за възраждане. Добър, защото много скоро възраждане ще бъде първа политическа сила. Но повярвайте ми, бих дал всичко от себе си, за да може това да не се случи толкова бързо, разбира се, защото така или иначе ще стане. Защото това правителство ще дойде на власт с една единствена цел. Колкото може по-скоро и по-бързо да доунищожи остатъците от българската държавност. Едно от първите неща, които ще иска да направи този американски кабинет, защото говорим за американски кабинет, това са хора, които няма да защитават българските национални интереси. Едно от първите неща, които ще направят, е да изкарат Булгартрансгаз от забранителния списък за приватизация. За да може тази фирма да стане американска собственост. Или на фирма, свързана с Съединените щати, офшорка и така нататък. Няма значение. Причината е една и тя е много проста. Американците не са глупаци, те виждат, че тяхното политическо влияние в страната ни намалява. Виждат, че техният статут тук ерозира. В резултат на това те ще направят всичко възможно, когато ние от Възраждане дойдем на власт, да няма с какво да управляваме реално. Какво ще направят? На първо място ще направят всичко необходимо, за да задлъжнее държавата. Те вече ни вкарат в такава дългова спирала. Второто нещо, което ще направят всичко необходимо, за да вземат всички останали комуникационни трасета през България в техни ръце. Нали знаете какво означава, ако Съединените щати купят Булгартрансгаз или някой тяхна фирма, без значение? Това означава, че от тук насетне ние ставаме гости в собствената си държава, когато стане въпрос за каквито и да било разговори за пренос на газ и нефт през България. Просто няма да се договарят с нас, другите страни ще се договарят с една чужда фирма, намираща се на наша територия. Реално погледнато, ние ще се превърнем окончателно от субект в обект на международното право. Тоест няма да сме държава, ние ще сме територия. Ако някой иска да преговаря за преноса на каквито и да било енергоносители през България, ще преговаря с някоя американска фирма, сиреч с американското правителство. Няма да преговаря с нас. На следващо място ще доунищожат остатъците от българската армия. Излезе вече информация, че Съединените щати са заявили, че ако те не одобрят логистиката и инфраструктурата на F-16, тези самолети няма да ни бъдат доставени, нито че сме си ги платили, нищо, че вече имаме повече от 3 години закъснение по договора. Защото вече трябваше първите да са тук, ако помня. Което означава, че те във всеки един момент могат да кажат: тук този ремонт, който вие сте направили, примерно на базата в граф Игнатиево, ние не го одобряваме, така че няма да ви пратим сега самолети. А междувременно, следващата година МиГ-29 им изтича ресурс. Това, което видяхме от тези великолепни машини, един от най-добрите образци на военната техника, на парада на 6 май, може би най-вероятно бяха последните им летателни часове. Иначе казано, най-късно следващата година България ще остане без изтребителна авиация. А междувременно сме платили милиарди и американските господари натискат колониалните си слуги тук да продължават да дадат още милиарди за едни самолети, които никога няма да получим.
Тоест, политиката на Съединените американски щати цели едно до унищожаване на българска държава. Ето защо пак ще повторя още веднъж. Място за американски агенти и за каквито и да било чужди агенти в българска политика няма. Ако България имаше наистина независима прокуратура, а не креатура на американското посолство, отдавна партии като ГЕРБ, като от днес известната вече не продължаваме промяната, прекратяваме промяната и доносническа България, отдавна трябваше да бъдат забранени. Защото те са креатури на чужда държава, защото те са чужди агенти, защото в джобовете им дрънкат долари, центове и евро. По-вероятно центове, разбира, защото все пак сравним с, в сравнение с националния интерес, който продават, те го продават за жълти центове. Не за жълти стотинки, те българските валути не ги обичат. Българската валута не обичат. Естествено, нашата позиция остава непроменена. Към настоящия момент Възраждане остава единствената политическа опозиция в българския парламент, защото вие видяхте, че всички партии бяха готови в един момент да съставят правителство. БСП бяха готови да направят правителство с ГЕРБ и ДПС до понеделник 10 часа сутринта преди брифинга на главния прокурор. Слави Трифонов беше готов да направи правителство с БСП и ДПС до неделя 12 без 10, 10 минути преди полунощ. Прекратяваме промяната и доносническа България са постоянно готови да направят правителство с ГЕРБ, защото това е инструкцията от американското посолство. На финала искам да кажа следното нещо. Обръщам се към абсолютно всички избиратели на тези двете формации. Това са близо 1 200 000 души. 1 200 000 измамени български граждани. 1 200 000 предадени българи. За пореден път. Искам да се обърна към всички тях и да им кажа, че те имат избор в наше лице, защото Възраждане показа и продължава да показва, че ние не променяме своите виждания, ние не се продаваме, не се предаваме. Ние отстояваме българския национален интерес, ще продължаваме да го правим неотклонно и неотстъпчиво до момента, в който не станем първа политическа сила и не започнем да управляваме нашата държава самостоятелно. До момента, в който не покажем действително на българските граждани, че има една партия, която е всичко това, което другите не са. Има една политическа организация, която защитава единствено и само българския национален интерес. И това е Възраждане. Защото в момента вече окончателно стана ясно това, което ние говорим от години. България има две партии. Възраждане и всички останали метастази на американското посолство. Давам ви думата за въпроси. ДСП ли влиза в тях? Разбира се. Какова е прогнозата за продължителността на евентуално? Няма да е дълга тази продължителност, защото има много сериозна, много сериозна ненавист между двете формации. Помните, там имаше едни сърцераздирателни заклинания, клетви, как щяха да се режат ръце. Делян Добрев щеше да се реже ръката. От другата страна, други също щяха да се режат ръката. Мисля, че Божанката беше един от тях, известна депутатка. Честно казано, ако там това нещо продължава с тези темпове, определено ще бъде една коалиция от инвалиди. Честно казвам. Да не говорим за това, че там има и хора, които те в парламента не си говорят един друг и се гледат с омраза. Как ще управляват правителство? Но вижте, това в правителство не се прави, за да управлява дълго. То се прави, за да... Това не е правителство, това е башибузук. Нали знаете башибузука каква му е ролята? Той няма за цел да влезе в редовен военен сблъсък. Този башибузук има за цел да бъстиса каквото може да бъстиса, да граби, да убива, да изнасилва основно, разбира се, жени, деца, да убива старци. Башибузука това му е задачата. Тяхната задача ще бъде да унищожи каквото може да унищожи бързо и качествено от българска държава, да ни вкара в дългова спирала, да продаде каквото може да продаде от стратегическата държавна инфраструктура, за да може, пак повтарям още веднъж, когато ние започнем да управляваме, на практика да имаме изгорена земя. Това е тактиката на американците. Винаги, когато една армия не може да спре своите противници, тя предпочита, отстъпвайки, да унищожи всичко и да не им остави нищо, отколкото да отстъпи просто е така. Тази тактика е известна още от дълбоката древност. За първи път те прилагат скитите срещу персите през 6 век преди новата ера. Това правят американците в момента с техния башибузук тук. С техният евроатлантически башибузук.
Те изгарят България в момента, унищожават. И това, което се говори сега, че видите ли, най-накрая ми нормализация. Не, не е нормализация. Това е един отчаян хоп да бъде запазено колониалното статукво. Няма как да бъде запазено. България се пробужда, а с този си отчаян ход, между другото, те постигат точно обратния ефект на този, който иска да постигне. Защото от вчера и от днес страшно много хора в цяла България започват да се задават въпроса. Защо изведнъж Възраждане, за които пропагандата ни обяснява, че са какви ли не се оказват, прави за всичко? Нима всичко това, което ние казвахме до сега, не се случи. Всичко, което сме казвали, се случи. Без изключение. Включително дори това. И казахме още от самото начало. Не е невъзможно да има правителство, но то няма да е стабилно. И ще доведе до политическата смърт на формациите, които участват в него. И те го знаят, и Борисов го потвърди вчера. Той потвърди нашите думи. Той каза, да, ако трябва ще стигнем до 5%, но ще покажем, че сме лоялни към нашите партньори. Разбирайте, господари. Той Путин така нарича своите врагове, партньори. Тук не говорим за врагове, за господари просто. Казуистика. Други въпроси? Благодаря много.